Моля журито да гласува и да определи финалистите. Докато трае гласуването, ще чуете изпълнението на нашата гостинка Петя Петрова от профилираната гимназия с изучаване на чужди езици Митрополитът Андрей в Търговище. През месец май талантливата млада певица от New Voices Петя Петрова грабна първата награда от традиционния ученически фестивал Песни Русии в Ямбол, в който участваха повече от 300 ученици от цялата страна. Моля да я посрещнем с аплодисменти. Моля доктор Блажева да съобщи резултатите от гласуването. И дай запазете тишина. Журито реши следните деца да продължат до втори кръг, т.е. вие да определите кой от тях ще вземе голямата награда. Стойка Георгиева, 9 клас.
8-ми Б клас. Слад Мурат, Миран Колев, 10 А, Стефани Генчева, 10 Б клас. Това е предложението на журито. От тук нататък имате думата вие. Стойка Георгиева, Денин Димитров, Слад Мурат заедно с Йоан Колев и Стефани Генчева. Това са имената на хората, които предлага журито. Можете да гласувате само за един. Да кажа ли пак? Имената са ги повторили. Стойка, Теню, Слад, Йоан, Стефани. Като Слад и Йоан с един номер. Имената Стойка Георгиева. Теню. Имената са ви написани отпред, който ми ги е запомнил. Третия Слад с Йоан. И четвърто Стефани. Десет, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, край на гласуването. Моля доктор Камения Балкаров да обяви резултатите от гласуването. Има ли таланти в ПГМ? Всички видяхме, че има. Сигурен съм, че сред публиката има още повече. Поздравявам всички таланти, които се изявиха днес. Поздравявам госпожа Христова за осъществяването на тази идея и дигитално студио. И очаквам до година на следващия конкурс и тези, които днес са след публиката, да бъдат тук на сцената и да изявят талантите си, защото знам, че всички имате много скрити таланти. Като на конкурса, разбира се, за съжаление бих казал, има и победители, но още веднъж искам да поздравя всички, абсолютно всички, които днес се изявиха. И така, на трето място всички вие класирахте Стойка Георгиева от 9 К. На второ място е класирана Стефани Генчева от 10 К. Този първо място най-никой не остана. Слад Мурат и Иван. Има и голяма награда. ПГВМ търси
талант. Това е един чек почивка на море за Слад и Йоан. С този чек ще почиват на нашата база в Ахтопол.